Злините идват по три. Новела от Емил Левков. Амстердам, Нидерландия, 2005 година. Перверзникът отново отключи вратата на мазето, в което я държеше. Ти си ми любима, Ане Мийке, нали знаеш? Иначе не бих те държал толкова дълго. Коя дата сме? 15 август. По-важното е, че отново дойде време да те подстрижа. Бе я отвлякал преди повече от 8 месеца, на 12 декември. Последвалите Коледа и Нова година бяха истински кошмар. От 8 месеца насам мръсникът Денис Хьокстра я насилваше. Освен това имаше и манията да постригва косата й с дължина до рамото. Преди да бъде похитена, Ане Мийке Вернблом поддържаше червеникаво кафявата си коса дълго до кръста. Едно от първите неща, които 43-годишният Хьокстра направи, след като я обезчести. Да, Ане Мийке загуби девствеността си по най-ужасния начин. Бе да скъси косата й до рамото. След това я оставяше да порасне малко и отново я постригваше по същия начин. Освен в сексуален план, Ане Мийке загуби невинността си и в нравствено отношение. Налагаше й се. Оцеля 8 месеца в плен, защото освен, че се бореше с Хьокстра всеки път, когато опитваше да я насили, тя също така играеше психоигри с похитителя си. Каза му някои неща за себе си, но за други го излъга. Разбра доста за него, правейки се на близка с изрода. Новелата «Злените идват по три» е част от едноименната компилация «Злените идват по три» на Емил Левков. Приятно четене!